Окей, днес продължаваме нататък с DNS. И тъй като DNS протокола работи върху UDP, един от Level 4, Layer 4 протоколите, първо ще си поговорим малко за UDP. Така, UDP е изключително прост протокол, Боян даже не искаше да ви говорим за него, но все пак се ползва доста основно. Това нещо е UDP хедъра, който стои след IPv4 хедъра. Имате source port, destination port, така както имате на TCP. Имате дължина на целия пакет, имате чексума и дата. В UDP обикновено носим неща като DNS, което ще говорим. DHCP-то минава, TFTP, Time Protocol минава през UDP, Logging, Traceroute, тези неща минават през UDP. SNMP за Remote Management, също UDP. Сега, много хора го познават това протокол като Unreliable Datagram протокол. Защо Unreliable? Защото за разлика от TCP, всеки път, при TCP ви имате първо установена връзка между двете машини, като са си договорили някакви sequence номера, и второ, ако даден пакет не ви бъде acknowledged от другата страна, вие ще го повторите, т.е. има някакъв механизъм за retransmission. При UDP няма такова нещо. Взимате някакви данни, шивате ги тук в дейтата, изпращате се от source port към destination port нещичко си, забравяте за тия данни. Отсрещната страна по никакъв начин не е длъжна да ви отговори. В UDP протокола няма дефиниция за такова нещо. Основните security проблеми на UDP протокола не идват от самия него. Той е просто причина, че това е толкова просто, че да няма причина да има нещо, което може да го щупи. Идва от това, че върху него решават хората да имплементират connection-oriented протоколи, tunel, за които ще говорим малко по-нататък. И там идват основно проблемите в имплементацията на ретрансмишена, в имплементацията на прочитането на partial receive пакети и така нататък. Важно нещо за UDP, което не е много ясно обикновено, това е checksum полето. Първо, то не е задължително и като такова by default трябва да бъде попълнено с 0. А ако искате да използвате някаква друга стойност там, то тази стойност трябва да бъде базирана на един псевдо IPv4 header. Това е малко странно. Да, така е, малко странничко. Идеята е, че използвате от IPv4 header source address и destination address, така както си ги пише в IP header. Използвате протокола, който ви е от IP header. Т.е. това тук винаги пише 0.11, това не е UDP, 17 протокол. Това нещо тук го падвате с нулички и от другата страна слагате вече дължината на UDP пакета, която си я взимате от ето и тук и така. И това ви е псевдо IPv4 хедъра, върху който вие правите чексума. Това е лавкото, карта? Да, това е лилаво-розовичкото. Абсолютно същото нещо, т.е. не същото нещо, но същите неща подадени по друг начин в IPv6, отдясно. Така, супер досадно е това нещо, защото реално не е като TCP да си гледа собствения хедър, собствената дейта, а ви взима малко от по-долу, за да направи чек сумата. Защо го прави това? Не, измислили са го така, решили са го така, ние така си го ползваме с години. Това е причината реално да не се ползва чексум полето много често. По-често данните, които са вътре в дейта полето, ето и тук е така, си имат собствена допълнителна чексума и тя се гледа. Не се гледа това, което е от UDP. Окей? Okay? Да? Това като се гледа, кой го гледа? Като се гледа чексумата, реално, когато е различно от 0, кърнала трябва да се погрижи, операционната система трябва да се погрижи да направи чексумата. Добре, значи аз ми преди, че не го гледа нашия application. Не, вашия application получава по същия начин, така както е в TCP, вие си отваряте един сокет, казвате му, че това ще бъде UDP сокет. Да. И от там нататък казвате кой ще бъде ремоут адреса или на кой адрес вие ще слушате и казвате на кой порт вие ще слушате или към кой порт ще се вързвате. И не знам дали ви говори Боян за при TCP за избирането на source порта. Няма, че интересно. Добре, значи имаме една друга част при TCP и UDP, която е избора на source port. Първо имате едни привилегировани портове от 0 до 1024, за които ви трябва администраторски достъп, за да може да изпращате пакети от тези портове.
Всичко нагоре, във всички операционни системи има един рейндж от портове, за да не вземете всичките от 1024 до 65535, защото на това тук са 16 бит, 16 бит, 16 бит число 65535. За да не вземете всичките портове, има един порт рейндж, който обикновено е от порядка на 20-30 000 порта, в зависимост от операционната система, която използвате. И примерно от 10 000 до 40 000, примерно, или до 30 000. От 10, под 10 000. И сега, за да не са всеки един application, всеки нов connection да ви почва със следващия под, по принцип в операционните системи се избира едно рандом число в този range, което в момента не се използва от друг application и се запазва за вашия application. Вие пишете някаква програма, стартирате с програмата, тя избира на, казва на кърнала дай ми под и изпраща оттам. Освен ако вашата програма изрично не каже на кърнала, аз искам да изпращам от под Higgs. И тогава вече програмата ви казва, окей, аз ще си ползвам примерно под 2041 и си ползвам под 2041. Това е. А какви са проблемите ми раздават това? Какви са проблемите ми? Представи следното нещо, имаш браузър, който прави реквест към google.com. Google.com няма едно файлче, т.е. не е само HTML, има някакви CSS, има JavaScript, има доста информация. Т.е. трябва да направиш поне 4-5 реквеста, за да вземеш целия сайт. Не така. Твой браузър е предвиден така, че да може към един сайт да отваря multiple connection едновременно. И това, което ще направиш, ще направи първия connection към Google.com, ще види от HTML, че трябва да свали CSS и 3 JavaScript и тя веднага ще пусне три паралелни още connection, т.е. два още, защото първия ще го реюзне и още два. Следващите два обаче, ако първия го е пуснал на под 12041, да кажем, да влезем в този рейндж, който казах, 12041, то тогава, ако ги избира последователно, много вероятно е следващите два connection да излязат от 12042 и 12043. И от тук нататък изчезва ситуацията, в която ти трябва да геснеш коя е source порта на апликейшена. При атаките за TCP си казахме, че това, че използваш random source port, дава някакво малко по-голямо ниво на сигурност, гледна точка на това, че човека, де трябва ти хайджакне или блайндли да ти затвори connection-а с reset пакет, трябва да знае всички портове, нали така? Еми, това го намалява драстично. Другото, тъй като във всяка една операционна система имаме някакъв port range, то port range също реално намалява доста количеството портове, които трябва да, за които трябва да генерираме пакети. Вместо 65 000 пакета вече, даже са 64, защото 1024 не са затворени, така, 64 000 пакета стават примерно на 30 000 пакета, което е наполовина вече на нуждата за да изгенераш рандом ресет пакети, за да ти пасне в един от тия пакети да ти ресетне connection към Google.com. Не така. И сега, ако Google.com не е толкова голям проблем, представи си, че играеш в StarCraft или Half-Life, не, така ще ти затворя connection, че няма ти е хубаво. Не? И ще бъде с много по-малко пакети. Да. Добре, аз как трябва са винаги на 80 или 80-80 порта? Ти говориш за destination порта, който е well-known service, тогава на това не говорим, аз говоря за source порта, не на твой компютър, който се връзва към Skype серверите. Говорим за source порта. Destination порта е well-known, не, той трябва да бъде да се знае. Не. Някакви други въпроси тук? Да? Има ли случаи, на които source порта да трябва да бъде някакъв? Има ли случаи, в които source порта трябва да бъде точно определен? Ако човек е казал, че ще слуша само за този source порт? Замислям се в момента. Нещо, което да специфицира, че трябва source порт да бъде това. Нямам спомен за такова. Destination порта е важен за сервиса, към който се връзваш. Не, файлоли има такива, не, не ме разбирате погрешно, като говорим за файлол в файлол лекцията, ще ви обясним за това нещо. Обаче, реално да има сервис, който да казва, че клиента му трябва да байне на под Higgs, не съм запознат с такъв. Защото това ще му пречи, простата причина, че тогава всеки един клиент трябва да се запази точно определен под и не може да ползва друг, като си го запази. Не, ограничава изключително много хората, които пишат апликейшните, клиентите, клиентските апликейшни. Web браузъра ти, FTP клиента ти, SSH клиента ти, Remote Desktop и така нататък. Дори играта ти, която ще ползваш, няма значение, ще трябва да байндва на точно преден порт. Не е окей. Okay. Други въпроси? Добре. За какво ни е нужна DNS? Значи, когато започва интернет, APANET,
в началото. Тъй като са малко машини, примерно 20-30 машини, и тия 20-30 машини са си избрали някакви IP адреси, да кажем, са избрали 10-8-25 мрежата, ще ползваме RFC-1918 IP-та, това ще бъде така. И са си казали, окей, ние тия мрежи, в тая мрежа ще си лейбълнем няколко машини и съответно тук имаме машина, която се казва Localhost, след мъничко за нея, Purple просто, която по-нататък виждаме, че се казва също и Router и Gateway. И имаме друга машина, която се казва Butter, която се казва брат или брата също. И така, представяме си, че това е било в началото на интернета. И когато тя се добави нова машина, да кажем, че съседа се включва в мрежата ни, за да може ние да знаем IP адреса на съседа, не първоначално ние ще му го дадем, ще му кажем, използвай 10.8.25.20, не е така. Даваме му 20 адрес и ние си го знаем. Обаче идва и трети човек, друг съсед, който иска да се вържи във вашата мрежа, вързва се и вие сега трябва да му кажете, не, иначе, брата се намира на 5-то IP, Gateway се намира на 1-то IP, на 12-то IP е Fair-та, на 195 Redis-а, Backup-а на Redis-а, на 196 и на 20-то IP е ония съсед там. И твоето 23-то IP ние сега ще го добавим и всеки един трябва да ги знае тия IP-та наизуст. И докато и това са 18-20 адреса, не е абсолютно никакъв проблем човек да го запомни. В момента, в който обаче тази мрежа се разраства и стават стотина хоста, се оказва, че трябва да има един designated човек, който се занимава с апдейтване на тази информация на всички хора. И сега за да не ходя да обикаля на всички и да им казва, ето това е новата машина, това, което са направили, използвали са... Gofar ли беше? Бе, някой от първите протоколи за предаване на данни. И... използват един файл. Този файл го кръщават hosts и от лявата му страна записват IP адреса, от дясната страна записват името на машината, като тази машина може да има повече от едно име, записано на същия ред. И не е задължително да е fully qualified domain name, трябва да е просто някакво име. И какво се получава? Ние имаме един списък с IP-та отляво и отдясно един друг списък с изредени имена за всяко едно IP. И този списък се раздава от машина на машина. Т.е. един го е публикувал и всички регулярно са си го дърпали, за да не се занимават да помнят IP-та, а да си знаят хостове, защото хората сме много по-добри в запомнянето на думички, отколкото цифрички. И така, това е началото на интернета. В момента, в който това става непоносимо, това означава всеки ден някой дърпа това файл, то не някой, всички трябва да дърпат това файл, за да имат последното вю на мрежата. Това става много неудобно за менеджмент и съответно какво правят? Измислят протокол за раздаване на точно тази информация. Този протокол се казва Domain Name System и сега ще си поговорим малко за него. Основната идея е, вместо да ползвате този хост файл, който се намира само на вашия компютър, вие да използвате някакъв сървър, да го питате ремонтни, каже ми къде се намира google.com, Slack-а ви да пита къде е Slack.com, MySQL клиента да пита къде се намира MySQL в тази мрежа и някой да ми каже, на кого е това IP7770 и така нататък. Тоест много неща, плюс допълнително нещо, което е много важно за мен е Service Discovery, защото много хора просто го дизрегадват DNS за Service Discovery, а изключително мощен в тази насока. Така. DNS се използва да може да резолвнете, т.е. да намерите IP адрес за даден хостнейм. И обратното от IP адрес да намерите някакъв хостнейм. Окей? Okay? Така. Старото решение е наистина 80-83 година, началото на 80-те години се случва това с хост файла. Доста бързо го надраства това нещо в момента, в който капацитета на мрежата става малко по-голям. В Unix Linux машините хост файла ви се намира в etc hosts, включително това и Mac и Android, това ви е файла. Имате, този файл се използва и до момента, трябва да го имате предвид. Тоест, това не е метод, който е изчезнал, просто се използва вие сами да може да си презаписвате каквото искате. Като например, не, тук това, което се вижда е, че за 8888 тук е сложено, съм записал в този хост файл dns.google.com или dns.google. Така че като искам да пингна 8888, мога да напиша IP адреса, мога да напиша dns.google. А мога да го напиша тук и gdns да го напиша и така ще го съкратя за себе си, за моя компютър. Така.
Как се едитва толкова? На ръка? На ръка. Отваряш се го с текстов редактор. С ботик. Може и с бодмашин. Зависи. Така, нека да разберем сега какво се случва нататък. 85-та година хората установяват, че не, това нещо вече е тотално счупено. Не, няма начин между континентите някой постоянно да праща мейл на някой. Не, 85-та година вече има мейл, така да начин. Някой да праща мейл на някой, за да му се добави IP адреса и хост нейма в хост файла, за да може той да го вземе. И това е супер тъпо, особено не, когато говорим между континенти. Съответно, 83-та година още се появява първата версия на DNS, 85-та година го апдейтват два пъти. Каква е идеята? Идеята е да се направи иерархична система, която казва, първо почваме от дясно наляво, говорим си за точката, това е основата на, на нашата иерархия. От тази нататък имаме друго нещо, което са някакви буквички, след това под тези буквички имаме трето нещо, което ни е унисофия. И за да стане малко по-лесно, сега кажа сега, че няма картинката. Така, как работи цялото нещо? Имате един рекърсив DNS сервер, с малко ще обясня какво е това. Той първоначално пита за root серверите, за в случая .com, тук ще бъде .bg. Пита ги кои са DNS серверите, които трябва да отговарят за .com и .bg. След което, като намери кои са тези DNS сервери, този пита следващите DNS сервери, тези, които си е получил .com, за google.com, както е тук на картинката. Ако гледаме unisofia.bg, тук .com се замества с .bg, а това тук е unisofia.bg. Сега, за да стане малко по-ясно, някъде е тук... Тя ще дим... Мисля, че днеска добавих още една картинка. Да? Така. Как изглежда цялото нещо? Имаме една основа на дървото, рута, която ни е точката. След това имаме Global Top Level домени. Тези Global Top Level домени, както виждате, com.net, org, bg, US и така нататък, в момента имаме такива, колко са сигурно към 200-300, може би повече, Top Level домени. Тези Top Level домени ги обслужва някаква фирма. Всяка фирма си е решила какво нещо ще обслужва, раздали си ги по определен начин от ИКАН. Ние дето раздаваха по принцип запазени портове, които раздадоха първите IP-та към ридовете и така нататък. След това, вие решавате, че искате да си купите домейн. Намирате се една фирма, която се казва регистрат. Това е типа. Това е работа, регистрат. Тая фирма седи тук някъде от ляво или от дясно на тия аудита. Има някакъв договор с тия аудита. Когато вие си поръчате нещо на тая фирма, те да запишат в .com, .net, .org, зависимо с какъв домейн сте си купили, да запишат в тези топ-левел домейни информация за вашия домейн. Не така. Ако приемем, че това ни е екземпъл .com, има някакъв регистрар Hix, регистрар Hix казва на .com тиадито, запиши си example.com, неговите name сервери са Hix и Y. След което, тъй като ги имаме тия неща, .com знае за тия DNS сервери, в случая тук са написани Google, Yahoo и DIRBG. Google са си регистрирали в тиадито на .com техните си name сервери и оттам нататък Google.com си имат на своите name сервери допълнителна информация и могат да раздават надолу. Примерно www.google.com, smtp.google.com и така нататък. Google.com си ги гледат, няма друга фирма, с която се занимават. Регистрара неговата работа е всяка година да ви пита, ще ми дадеш тук едни пари, за да мога да запиша отново в TLD-тата този запис за твоя домейн. Това е единствената им работа. Я печелят милиони за това нещо. Има продадени домейни за над милион долара, един домейн. А реално физическата работа е да запишеш един ред или два реда и тук е така. Не? Това е за два реда, милион долара. Хубаво са си направили бизнес хората. Така, сега да се върнем на термините. Имаме няколко различни вида DNS сервери. Идеята е във всяко едно от тия квадратчета седи някакъв сервер, с изключение на точката, за която ще говоря след малко. Така, имате
три вида основно сървър. Step Resolver-а, това е нещо, което изстои в вашия апликейшн. По принцип, всеки един апликейшн би следвал да има такъв. Дори апликейшн да не имплементира Step Resolver, библиотеката, с която използвате на вашата операционна система, например на Linux и Unix, това е Libsy, имплементира Step Resolver за вас. В Windows не знам каква е там основната библиотека, ама и тя си има Step Resolver. Какво означава Step? Ами идеята е, че вместо вие да имплементирате UDP пакета, който трябва да се изпрати към DNS сървъра, за да вземете информация за рута, за да вземете информация за .com, да вземете информация за google.com, тези неща вместо вие всеки път да ги имплементирате във вашия апликейшн, ги има за вас готови отдолу с някакви стандартни библиотечни функции. Това ви е Step Resolver. Готината работа на Step Resolver е, че освен че ви резолва, може и да ви кешва някаква информация. По-нататък ще разберем какво може да има. Resolving cache. Всеки път, когато си вземете някаква информация от вашия интернет доставчик, вие получавате IP адрес, мрежова маска, gateway и най-често получавате и DNS сървър. Защото не всеки ръмва собствен DNS сървър, така както примерно аз. Не всеки може, но не всеки се сеща да си го ръмне сам. Съответно, вие обикновено използвате DNS сървър на вашия доставчик. И този DNS сървър на вашия доставчик се нарича Resolving Cache. Защо кеш и защо Resolving? Resolving, защото вие, вашия application, вашия Step Resolver, трябва да знае кой да бъде DNS сървъра, който да пита. Той не може всеки път да пита root сървърите. Те не отговарят за всяка една зона. Очевидно нямат всяка една зона в интернет. Поради тая причина трябва да пита някой сървър, дето може да направи тая проверка, която е да питаме root сървърите, този DNS сървър да пита и .com сървърите на TLD-то и след това да пита и съответния домейн. Тези сървъри, резолвър сървърите, се използват точно за да може Step Resolver-а ви да резолвне някъде нещо от интернет. Така, второ, те са и кешове. За да не резолват абсолютно всеки път Google.com, Yahoo.com, DirBG и така нататък, те си записват информация за резултата, който са получили от съответния сървър. Съответно, за да не натоварвате тази схема, за да не натоварват тази схема и да питат рута, всички да питат рута постоянно и да питат всичките комнет Global TLD-тата, това, което се случва е, че резолвим кеша, кешва информацията първия път и в зависимост от това как ние сме си настроили зоната, реално след някакво време, примерно един час, един ден, една седмица, ще питаме отново някои от тези сървъри по веригата за информация дали нещо се е променило. Така, последното нещо по веригата е Authoritative Name Server. Authoritative Name Server е сървъра, в който реално имаме записа за нашия домейн. Примерно, root сървърите, всичките са Authoritative Name Server. Защо? Защото в тях са записани данните за .com, .net, .org и така нататък домейни. След това тия Global TLD-тата също са Authoritative Name Server. Разликата каква е между Resolver и на Authoritative Name Server? Ми при Authoritative Name Server-ите вие може да ги питате само за информация, за която те знаят. Примерно, моя сървър ще знае само за моя домейн. .com ще знае само за домейни, които се завършват на .com, т.е. google.com, yahoo.com, cnn.com, linux.com и така нататък. Докато ако ви попитате .com сървърите, ако ви попитате за дай ми примерно дай ми хостнейма, дай ми IP адреса за oneinch.chx, а вие питате .com, и той ще ви каже, че той не знае нищо за този хостнейм и просто ще ви върне грешка. Резолверите от друга страна, когато ви питате за нещо, което те не хостват, реално всеки път трябва да попитат root сървърите, кой отговаря за CX зоната, после за CX зоната да видят ОК в нея, я ми дай информация за OneH и вече като имаме тази информация, ще я върнем обратно на клиента. Това е основната разлика между резолвера и Authoritative Name Server. Step резолвера не може да направи цялата стъпка, обикновено трябва някакъв резолвен кеш, през който да мине това нещо. Окей? Така, последните неща тук са зона на запис delegation. Зоната реално е вашия домейн. Или вашия субдомейн. Или вашия субдомейн. Как изглежда това нещо? Една зона може да бъде ringlet.net, но може да бъде и само .net, а може да бъде
m.ringlet.net. Това са различни зони. Те може да са под едно и също нещо, т.е. по чапката на net. mringlet.net е по чапката на ringlet.net. И тук staylight.m.ringlet.net. Това е друга зона. Тя може да е по чапката на някои тези, но реално си е друга зона. Имате запис в тази зона. Ако приемем, че нямаме тази зона отдолу, имаме само mringlet.net, m би бил запис. www е запис в зоната. Освен ако той самия не е зона и в себе си има други записи. Okay? Разликата между зона и запис в зона е дали това, което вие реквестите, има други записи в себе си. Така, delegation of authority. За delegation, идеята каква е? Точката може да резолвне всичките тези топ левел домейни. След това обаче com, както ви казах, може да резолвне само тези, които завършват на точка com. Тези, които завършват на точка net, могат да бъдат резолвани само на точка net и така нататък. Което улеснява всяко едно TLD да си знае неговата си кошница и да не се занимава с другите неща. При което дистрибутираме за различните TLD-та информацията да отиде на отделни сървъри, а не на един същ сървър. Тоест целият протокол е дистрибутиран, информацията е разхвърлена из интернет. Второ, на .com няма информация кой е IP адреса на google.com, имаме само информация за name сървърите, които са за зоната google.com. При което ние като вземем информацията за name сървърите, това, което ще направи нашия резолвър, е да се вържи към тия name сървъри на Google, за да пита, дай ми IP адреса на www.google.com, примерно. Така, съответно имаме delegation на авторитет. Не може .net да ни... когато вие пишете google.net, знаете, че отваряте google.net, не така. Когато отваряте google.com, знаете, че това е напълно друг сайт. Съответно, .net не може да хоства google.com. Защото .net може да хостне google.com.net. Не така. Delegation chain просто си минава така. Всичко, което е по-надолу в дървото, може да прави надолу, да го разцепва още повече. И да си прави колкото си иска други зонички. Нали, както виждате. Starlight, M и така нататък. Едно време, когато беше много интересно в IRC да си гледаме реверс записите, влизахме в IRC, бяхме си купили няма.net и имахме зони за когато точка гръм, точка удари, точка добрич, точка няма, точка нет. Малко е досадно за сетъп, но е готино, не беше досадно. Сега вече не е досадно, защото може да направиш в същия зон файл, но може да си направиш такива, колкото си искаш, субзони на субдомени на твоя домен. Така, цялото нещо обаче, когато гръм, удари, добрич, няма, нет, е една зона. Така, крайната цел на DNS протокола е да може да се направи дефиниция не само за информацията за IP адреси, в случая А записа е за адрес, IPv4 адрес, и да може да намерите gmail.com се намира на този IP адрес. Днеска съм апдейтнал слайдовете, така че тия IP-та са верни. Така, второто нещо, което ви казах, от едно IP да намерим кой е неговия хост name, в случая това IP на Google сочи към ето този адрес. Това има. Освен това може да използваме DNS, за да намерим мейл сървъра, към който ние трябва да изпратим информация, която изпращаме имейл. Това нещо по принцип се случва автоматично за вас. Тия неща се случват прозрачно, но вие трябва да ги знаете. Така, мейл екшенджера или MHX записа ви казва, че gmail.com за него се използва този SendMail Transport Protocol сървър, SMTP. Така, и те си го кръсти по някакъв начин, като се използва .com, google.com, l.google.com и gmail smtp-l. Този MX запис, той взима вече име, той не взима IP, така ли? MX записите по дефиниция според RFC-то трябва да бъдат име, за което в съответната зона l.google.com трябва да имате тази информация, не съответно gmail smtp, трябва да сочи към някаква IP. Това е дефиницията, name сървърите също трябва да бъдат дефинирани с hostname в Start of Authority записа и след това трябва да бъдат дефинирани като идват на адреси. Да? А кое се грижи за това да разберем протокола, че ние искаме MX? Кое се грижи за да протокола да разберем? Протокол няма нужда да разбира каквото и да е.
Този, който пита, се грижи да даде въпрос, трябва ми да изпратя мейл на домейна gmail.com. Приемаме, че ти имаш домейна hix@gmail.com. Твоя мейл клиент, да кажем, е Thunderbird. Thunderbird като application трябва да има step resolver. Step resolver му казваш, окей, твой application, казвам step resolver, окей, дай ми mail exchanger за gmail.com, защото искам да изпратя поща на x@gmail.com. Съответно, това step resolver, и ти ме пита, това е resolving cache, на ISP-то обикновено, го пита, абе, кой е MX записа за google.com, за gmail.com, при което резолвъра отива и пита .com, абе, пич, я ми кажи кои са name серверите за gmail.com. .com му казва и тия са, след което резолвъра се връзва към тия сервери и ги пита, абе, кой е mail exchanger за gmail.com. Те му връщат някаква информация и тази информация се кешира при него и се връща обратно на step resolver, при което ти получаваш един IP адрес, към който трябва да се вършиш. А кои са тези сървъри? В смисъл, те предполагаш някакви локални? Кои сървъри? .com. Сега ще стигнем до тях, спокойно няма да избягате. Така, за всичките видове записи в DNS се използва един много-много важен запис, който е NS Record, name сървъри. Тоест, NS записите са нещата, които се описват в .com, не, в TLD-тата, само NS записи. Нищо повече, само NS записи. Идеята е, че във всеки един, във всяко едно квадратче, вие записвате просто на къде трябва да продължиш надолу. Окей? Okay? Така, и сега, това нещо за да работи, има един проблем. Точката, трябва всички да знаят за точката. И тук се връщаме до стандартното решение от 80-те години. Всеки ще получи едно фалче, в което има записани едни IP адреси, които сочат към root серверите. Това фалче изглежда последния начин. Като имате A root server snet, B root server snet и така нататък, има 13 root сервера. И вие знаете техните IP-та. Тези IP-та са най-статичните IP-та в интернет. Не, променяли се през годините, но наистина са най-рядко променящите се IP адреси в интернет. Тоест, готиното на тия неща е, че са статични. Този файл с тези root сървъри идва всеки път, когато вие си инсталирате DNS сървър. Пакета, примерно Bind, NSD, PowerDNS, каквото си инсталирате, трябва, ако е resolving cache, трябва да има е тази информация. Тоест, това не е в нашите компютри, клиентските, да. Това са само DNS сървъри. Само DNS сървъри. Обаче, ако си инсталираш DNS сървър Bind на твоя компютър, ще го имаш това нещо на твоя компютър. При нас на моя компютър имам 6 такива. DNS сървъри? Да. Но ти е по-бързо на не, просто имам различни 6 DNS сървъра, с които съм работил. Имам първо 3 от всяка една, 4 от всяка една дистрибуция, която ползвам. И второ имам още 2, с които съм експериментирал. Съответно, този файл го имам 6 пъти. От различни програми доставям. А за какво ги ползваш? За какво ги ползвам? Защото аз си ползвам Local DNS сервер винаги. Т.е. аз не ползвам на доставчика. Примерно в България и в много други държави законодателите решават да имплементират физическия начин на сигурност, като ще кажем, окей, искаме да спрем бизнеса на фирма Хикс и ние отиваме и затваряме физически магазина. Не? Така. Обаче в интернет установяват, че не можеш много лесно да спреш бизнеса на фирма Хикс. И се сеща, че можеш да направиш следното нещо, можеш да помолиш всички интернет доставчици в техните DNS резолвери да имплементират филтър и ако вие се опитате да отворите сайта hixhixhix.com, DNS сървъра да ви върне един IP адрес, който ви насочи към IP-то на министерството на там, каквото е затворило този хост. До момента, в който вие не си сложите на вашия си компютър истински DNS сървър и не ползвате DNS сървъра на вашия доставчик и ще питате root сървърите, root сървърите ще върнат правилната информация и така нататък. Това реално случило ли се? Да, аз получавам всеки месец поне по 5-6 мейла от моите интернет доставчици. Те са длъжни, като аз съм фирмен клиент, те са длъжни да ми кажат кои неща са филтрирали. На вас като частни клиенти не са длъжни да ви казват каквото и да е, но на мен са длъжни, защото съм бизнес клиент. Съответно, аз знам на какво се филтрира в България всеки път, когато нещо се филтрира. Някакви казина и такива неща е най-честия казус. Има по-добър начин да се филтрира това нещо. Китайците и руснаците го правят доста време, иранците и те.
когато просто всичкия DNS трафик ви го филтрират те на място на директно от UDP пакета виждат клъмовете, а това не трябва да го получаваш, не го получаваш. Тоест, реално наистина филтрират DNS-а, докато в България и в Англия, примерно и доста други държави в Европа, се имплементира DNS филтър в ISP-то ви и затова той не работи. Да? Понеже всичките тези запитвания стават с там DataGram и DataGram. Да, и за DataGram протокол. И тъкто е на Reliable, какво се случва, пак се запитва... Еми ти питаш, се отказваш, той се зовър, кеша по някакво време се отказва. Ясно. Така. Сега, в тия да отсървали, измете, така, в тия да отсървали има информация за всичките TLD-та, на кои root сървъри се, на кои global TLD сървъри се хостват. Съответно, когато питате за com, то ще ви кажа NS запис, а GTLD, NS запис, B GTLD, NS запис, K GTLD и така нататък. Колко GTLD сървъра има в интернет, не знам, не съм ги проверявал, може да проверите GTLD сървърнет, може да са направили сайт. За root сървърите е тук долу, е записано rootservers.org. Може да отворите този сайт, има карта на света, къде има root сървър. Сега едно важно нещо, което мисля, че не сме засягали, че използваме IP Anycast. Това не сме го засягали, не е така. Идеята каква е на Anycast-а, спомнете си BGP. BGP се използва за да предаваме рутинг информация в интернет, не е така. Сега си представете, че една след 24 мрежа, всеки един интернет доставчик в интернета ви я анонсира. Всички я анонсират. Какво ще се случи? Трафика винаги ще стига само до вашия интернет доставчик и няма да излиза по-нататък, не е така. Това е Anycast. Като разликата е, че не го прави всеки интернет доставчик, а вие решавате. Примерно взимате една след 24 мрежа от Ripe и казвате, аз искам да имам презенс в Европа, в Штатите, в Азия, в Африка и така нататък, на всеки един континент. Избирате си по една машина, не купувате си по една машина в всеки един континент, слагате е в дейта център, в този дейта център им казвате, дайте ми интернет, вързвате се към BGP-то на upstream доставчиците и това, което правите е да вземете, да изпратите на upstream доставчиците вашата след 24 мрежа, която сте си взели от Ripe, да анонсирате от всяко едно място. И тогава BGP, какво ще направи, ще види, че на едното място, примерно в Африка, имате 3 хопа до сървъра там и имате друго място, което ви е на 10 хопа, примерно, което ви е в Штатите. Никога няма да сложи в рутинг таблицата на рутера това, което е на 10 хопа, до момента, в който това, дето е на 2-3 хопа, е все още живо. Разбирате? Съответно, вие ще имате рутинг винаги до най-близкото нещо заради BGP-то. Това е идеята на Anycast-а. Ви имате на много места едни и същи IP адреси дигнати и те са анонсирани като минимума, като анонс е след 24. Не, по-малко от това не може да анонсирате. Това вече си е лимит, който е наложен в BGP community. За да не стане много голяма рутинг таблицата, защото видяхте, че 600 на 20 000 префикса в момента. Така, съответно, с Anycast-а какво се получава? В София, примерно, тук имаме 5 от тия root сървъри. Anycast-нати. VeriSign имат, да кажи? За V6 как? За V6 работи по абсолютно същия начин. А там колко е минимума? След 64. По-малко от това наистина разбрахме, че не може, защото първите 64 бита се използват за рутиране, а вторите 64 бита за адресиране вътре в локалната мрежа. При което абсолютният минимум е след 64. Не знам дали е след 64 мрежата, която е за root сървърите по V6, не съм гледал, честно казвам, но мога да проверя лесно. Така. Ами това е с root сървърите, просто да правите разлика, тези, които обслужват TLD-тата, т.е. като country level домейните, примерно .bg, .bg се намират в България, имат някакви DNS сървъри в България, може да имат и някъде другаде, но основно се намират тук. Съответно в root сървърите е записан NS запис за BG, отиваш на този DNS, този DNS сървър и на този DNS сървър и всички питат за BG тези два DNS сървър. Okay? Така, съответно, вие имате 26 IP адреса дадени в едно файлче за тия 13 сървър. Що 26, защото V4 и V6. Това.
Така, имате доста типове записи в DNS, няма да ги обхождаме всичките, просто ще ви отекча прекалено много, но трябва задължително да се запознаете с основните неща. Първо видяхте, че имаме A запис, което е за адрес hostname към IP адрес. Имаме pointer запис, което е IP адрес към hostname. Имаме mail exchanger и name server, които вече се обяснихме. След това имаме canonical name. Canonical name идеята му е да направите алиас синоним на дадено име. В случая, примерно, www.1h.com е алиас на 1h.com. За да може, когато вие питате www, за www.1h.com, той ви даде същия IP адрес като този на 1h.com. И когато променяме IP адреса на 1h.com, това автоматично ще подмени на www. Ако ползвате примерно 5-6 такива субдомейна, готиното е, че апдейтвате само един IP адрес, т.е. един A record, и това ви апдейтва всичките 5-6 записи. Кофтото на това нещо е, че от друга страна, вие сте питали за www.1h.com, разбирате, че www.1h.com не е, няма IP адрес, трябва да направите още един въпрос, за да питате какъв е IP адреса на 1h.com, дето сте разбрали, че е същия като www. Така че ако гледате производителност, това няма ви лъжа, гледайте примерно Google, Facebook, така нататък, ще забележите, че всичките им записи имат директно A record. С изключение на Mail Exchange, който трябва да има hostname. Okay? След това имаме 4A. 4A, защо 4A? Ами защото IPv6 адрес е 4 пъти по-голям. Затова запис се казва 4 пъти A. Да, малко тъпо ви за мен е така първият път, като видяхме. За мен е към хората сте решили, това се казвам. Може да слагат 6, също ще ще бъде жената. Но, окей. Избирайте се 4A, това ви е за hostname към IPv6 адрес. Тоест не можете да имате запис, който да ви бъде hostname към IPv4 адрес. Това е грешка. Следващото нещо имате TXT запис. Идеята на TXT записа се е променила много пъти през годините. Идеята му първоначално е била просто да може да опишете този домен. Кого е примерно да запишете информация за контакт с owner на този домен и така нататък. След което обаче хората установяват, че това е малко useless и първо много хора изобщо не го апдейтват това като информация. Второ, някой го абюзва. Един от полезните неща, за които се ползва TXT записа, вие да запишете в него Sender Policy Framework информация. Това е Spam Protection технология, която използва TXT записите, за да може да получите някаква информация. Другото интересно нещо е, че се използва за DNS тунели и разни други такива неща. Тук съм написал DNSSEC, не е баш DNSSEC, защото за DNSSEC имаме малко други записи, RSIG, DS и разни други такива. Ще стигнем в края на лекцията за тях. Просто идеята е да може да запишете някаква информация като текст за всеки един запис, който имате вътре в зоната. Сървис, сървър записите са много полезни, за да кажете окей, лесни ми всички сървиси, които има за този домейн. И примерно представете си, че това е университета. Университета има сервис и факултети и всеки един факултет да може да ви го изясни като текстова информация, която ще получите. Сервисът в случая се използва за да питате къде се намира MySQL сервера, къде се намира SMTP сервера, къде се намира Jabber сервера, къде се намира Redis сервера, такива за които нямате информация, нямате ресурс рекорд тайп като MX, примерно NTP сервера ви, това го записвате като сервис. Това е сервис, който предлагате вие в мрежата. И има цяло ръфъца за това как да използваме сервис записите, за да може да правим сервис дискавер. Така, това го обясних няколко пъти. Добре, айде, почивка.